Здравейте хора и добре дошли в канала SmartphoneBG. Преди изобщо сме започнали с това клипче, искам да ви се извиня за турбичките под очите ми, но снощи плаках цяла вечер. Добре да излъгах, не плаках цяла вечер. Вчера беше 8 декември, студентския празник. Мисля, че много добре знаете какво се прави на 8 декември, но това по абсолютно никакъв начин не ми пречи да седна днес и да запиша това видео, което ще е свързано с една тема, с която аз лично се сблъсквам много често напоследък. Става въпрос именно за бежичното зареждане. Напоследък постоянно слушам как тази технология не струвала, как нямало смисъл от нея, как било супер глупаво вместо да си вкарам кабела директно в телефона, да го вкарам в някакво друго устройство, което после да залепя за гърба на телефона и да ми зарежда телефона 5 пъти по-бавно. Ами, нека първо ви въведа какво всъщност е бежичното зареждане и защо го сложих в кавички. Всичките ни познати бежични зарядни са основани на една и съща технология, която се нарича QI или Ки или Чи, или както там я наричат всякакви англоговорящи пичове. Ще ви го обясня по възможно най-простия начин. Имаме една медна намотка в зарядното и една медна намотка в телефона. Намотката на зарядното създава електромагнитно поле и когато телефона влезне в това електромагнитно поле, той започва да се зарежда. И точно за това го сложих в кавички, защото това всъщност като се замислите не е бежично зареждане, ами е контактно зареждане. Хората не харесват много бежичните зарядни, първо, защото те зареждат много по-бавно от директната кабелна връзка. Най-добрите бежични зарядни в момента могат да достигнат максимум 15 вата, като за равносметка, например, iPhone-а е с 30 или 35, не съм сигурен, вата скорост на зареждане. Има телефони в момента, които имат зарядни с по 100 плюс вата, които зареждат от 0 до 100% батерията за около 30 минути. И второто нещо, което хората много не харесват, е, че не могат да се използват телефоните, докато им се зареждат бежично. Сега, например, при iPhone-ите имаме MagSafe, който залепва директно за гърба на телефона. Но, нали, не би било много приятно, например, ако искате да говорите по телефон и да си го зареждате в същия момент, да трябва така да си придържате зарядното, да не вземе да се разкачи нещо в връзката. Нали, много по-адекватно е да си включите кабела директно в телефона. И тук идва повратният момент в този разговор. Като цяло, идеята на бежичните зарядни не е да можете да си използвате телефона, докато той се зарежда бежично. Тяхната идея е да си имате една такава станция, например на работното ви място, или пък на бюрото вкъщи, или пък на нощното шкафче до леглото ви, и там да е естествената позиция, където този телефон седи, ако не е в джоба ви. Например, влизате в работа, сядате си на работното място и директно си вадите телефона и си го оставяте върху една от тия готените изправени станции, където ви седи телефона изправен. И той през цялото време си седи там и се зарежда. Когато искате да го използвате, просто го взимате, използвате го и го връщате пак там. Точно в такъв тип ситуация се обезсмисля до някъде скоростта на самото зареждане, защото телефона прекарва много повече време на тази станция, отколкото бихте го държали включен на кабел. В момента се разработват няколко технологии, които в бъдеще ще ни позволят да използваме True Wireless зареждане. Т.е. да нямаме нужда от станцийка и от всякакви такива неща. Просто влизаме в една стая и цялата стая е едно огромно бежично зарядно. Обаче ще ви разочаровам, ако ви кажа, че до нормализирането на такъв тип технология има още доста да почакаме. Такъв тип технология можем да очакваме скоро вкъщи, но по един малко по-различен начин. Сега няма да е възможно да си зареждаме телефоните така, но би било много приятно да зареждаме по такъв начин, например, дистанционното за телевизора, или пък контролера за PlayStation, или пък мишката, клавиатурата си и като цяло всякакви такива малки електроръчета, които имат супер малка консумация, супер малки батерии и не излизат от апартамента ви. Те си седят постоянно там и не мърдат. Този конкретен тип технология, за която говоря, използвам милиметрови вълни, за да зарежда устройствата, които са подобни, даже да не кажа и същите като тези на добре познатото ни 5G, също така и на микровълновите печки. И сега като го чухте това, сигурно си казвате: о не, това нещо вкъщи вече трябва да ни избие всички, нали? Вече трябва да е много опасно. Ами, всъщност не е баш така, защото тези вълнички всъщност са доста слаби и единственото най-лошото нещо, което можете да усетите от тях и даже почти невъзможно да го усетите, е съвсем леко загряване на кожата.
точно като в микроволнова печка. Съществува и една друга такава технология, която използва пряко насочени инфрачервени лъчи за постигане на същия ефект. Минусите при нея са обаче, че трябва едни като малки панелчета, като слънчеви панелчета си ги представете, които трябва през цялото време да са открити, за да може инфрачервения лъч да ги удря директно. Ако са покрити, нямаме контакт и съответно нямаме зареждане. Не знам с вас, обаче аз нямам търпение да заживеем в такъв свят, в който буквално няма да има нужда да си зареждаме абсолютно нищо. Нещата ще ни се зареждат докато са ни по джобовете, докато сме в колата, докато сме в метрото, навсякъде. И даже по принцип се говори, че в такъв свят няма да има нужда от батерии, защото буквално всяко едно устройство ще има пряк достъп до електричество постоянно. И така, това беше от мен. Надявам се видеото да ви е харесало. Пишете ви отдолу в коментарите какво мислите за такъв формат видеа. И също така, не забравяйте, че в момента такът коледните промоции в сайта на SmartphoneBG, DesktopBG, LaptopBG и цялата ни мрежа от сайтове има намалени бежични зарядни. Да, можете да разгледате тези оферти. И така, не забравяйте също така да се абонирате за канала. Аз бях Ивака и ще се видим в следващото видео.